Ами в началния стадия на подготовката, горе-долу нещата стоят добре. Обаче за Б, за А група ще трябва надграждане. Искат са опитни футболисти, които да динат нивото. И другото, което е, не подхожда на отбор като ЦСКА да е в В група. Да се надяваме, че скоро нещата се дойдат по местата. А вие какво е за един фен да се вдигне в средата на седмицата на 400 на 300 км извън България да подкрепя ЦСКА? Какво ви кара така да следвате отбора навсякъде? Носим го сърцето си. От доста години пътуваме с отбора. Където да е, ние сме с отбора, с ЦСКА София. Няма да го предадем, няма да го оставим. Как ви се струва развитието на отбора? Така, тъпчели на едно място, развива ли се според вас? Защо се стига до тези ситуации? Така да играе в В група с 20 годишни футболисти на някакъв спадащ гръцки отбор? В момента се въртим в някакъв омагьосен кръг, задаваме се въпросите, защо е така, как се получи. Нямаме отговори на нещата. Дано да тръгнат нещата нагоре. Не подхожда на ЦСКА в Европа. А виждате ли светлина в Европа? Надяваме се. Докато сме живи, докато сме сикари, се надяваме нещата се оправят. И ще се оправят.